Здравейте, казвам се Елена. Добре дошли в канала ми Американската мечта по български. Живея в САЩ от 2004 година, вече повече от 18 години. И затова реших да направя този канал, да помогна с информация на хората, които искат да дойдат да живеят в САЩ. Или дори на тези, които са тук, но са от малко време и все още не са запознати напълно с начина на живот в САЩ. Днешната тема е отглеждането на деца в детски центрове и образователната система, училищата в САЩ. Тъй като това е една много широка тема, мисля да я разделя на може би две, може би и три видеа ще станат. Но първото ще бъде за бебета и деца, които са в се отглеждат детски центрове, също така и училищата до 4-ти клас или така нареченото Elementary School, на български начално училище. Преди да продължа с темата, искам да ви помоля да натиснете бутона с пръста нагоре за лайк, да натиснете камбанката, а също и да се абонирате за канала. Ако искате да оставите коментар, това също ще помогне на алгоритъма да засече този канал като интересен и да го бутне малко нагоре в търсачките. И така, нека да започнем с темата. Значи за отглеждане на деца тук в САЩ, за да се говори за детски центрове и така нататък, първо трябва да почнем с информация за майчинството. Значи, какво е майчинството тук за САЩ? Честно казвам, такова животно тук няма. Най-общо казано, така с насмешка. По принцип, зависи каква работа имате. Значи, ако дойдете първоначално, няма да имате кой знае каква високоплатена работа, най-вероятно ще почнете от някакво по-ниско ниво. Работа, която примерно е в Макдоналдс, или сте сервитьор, или сте в някаква фирма, която е примерно с малък брой хора, не могат да си позволят много от така наречените бенефити, т.е. допълнителни неща, които са към заплащането, най-вероятно няма да имате платено майчинство. По принцип, по закон би трябвало да ви пазят работата за 12 седмици с така наречения Family and Medical Leave of Absence или FMLA. Аз лично съм ползвала това, само че няма задължение от страна на работодателя да ви плаща. Значи работодателя трябва да ви запази мястото, но по никакъв начин не може да получавате пари от него. Също така няма начин, по който вие да получавате пари като безработни, защото на практика сте в момента наети. Има хора, които просто решават да се напуснат работата и след това започват нова. Съответно, пак няма да получават заплащане. Аз не съм специалист в областта на тези неща. Аз ви казвам от мой опит как стоят нещата. Съответно, има компании, които даже добавят майчинство и също и бащинство към своя пакет от допълнителни така наречени бенефити, като здравни осигуровки, даване на пари, на работодател дава пари всъщност към вашия пенсионен фонд и така нататък. Но това е тема на друго видео. Значи, ако работи някаква супер високо платена работа, примерно в IT сектора, или сте адвокат, лекар, някаква доста високо платена работа, може евентуално да имате някакъв в договори ви да е включено това платено майчинство. Но при всяко положение това не е нещо, което както е в България, по закони се дава на всички до 2 години и някакъв процент от заплатата ви трябва да ви се изплаща. Тук няма такова нещо. Вероятно сте чували, че жените тук работят до последно от бременността си и дори да вземат този отпуск, при който не им се полага плащане, те бързат да се върнат след 6 седмици, а някои по-рано, защото просто не могат финансово да издържат без заплатата си. И аз лично съм го виждала, когато аз бях бременна, работех във фирма,
която беше с 40-50 служителя, и просто те ни предлагаха много добър пакет от такива бенефити и естествено нямаше платено майчинство. Аз лично видях 2 колежки, които работеха до последно. За една разбрах, че работи в петък и в събота е родила и се върна доста бързо. Мисля, че се върна след 6-та седмица. Знам, че кърмеше детето си, затова трябваше да се изпомпва. Виждала съм я в колата. Знам, че една имаше друга в офиса си и изпомпвала мляко, за да има за бебето вкъщи. Аз лично планирах също не точно до последния момент, но си мислех може би 1 седмица, 2 преди датата ми, която беше определена за раждане. Но се случи така, че ми се защипа седалище, нерви, просто абсолютно беше невъзможно да стоя седнала, нито права в целия 8 часов работен ден, така че ми се наложи да напусна, да си тръгна 3 седмици преди раждането на сина ми. Когато казах на работодателя, че съм бременна, веднага, още същия ден, задвижиха нещата, да наемат временен служител, който да се обучи, за да могат да има човек, който да изпълнява моите задължения. Веднага ме попитаха какъв е плана ми, доколко време ще се върне, дали изобщо ще се върна. И като казах 12 седмици, те се очудиха и казаха, сигурна ли си? И аз казах, да. Защо? И те казаха, обикновено всички се връщат след 6 седмици. И даже не 6 седмици след раждането, ако примерно са излязли отпуска 1 седмица преди раждането, тази седмица я броят и после още 5. Така аз вече бях предварително решила, че няма да се върна, но исках просто за всеки случай, не исках да им казвам, да не ми отписват. Пробвах да уредим почасово, примерно половин ден да работя. Те абсолютно отказаха, не се съгласиха. Но така се каже, малко ги умотах до последния момент и преди да бяха изтекли 6 седмици, те ми писаха имейл и казаха какво реши, трябва да знаем. И съответно аз им казах, ние няма да се върна. И така че аз буквално напуснах. Така, това беше моята история. Ако някой питате друг, който е живял в САЩ, имал някаква различна, нещо по различен начин се е случило при тях, възможно е, не мога да знам абсолютно всички сценарии, но като цяло да знаете, че няма платено майчинство в 2 години, както в България са се свикнали хората и със сигурност няма платено майчинство е така от държавата да е гарантирано. Значи, какви са възможностите след като се роди детето, кой може да го гледа? Първо, най-добрият вариант е, ако имате роднини, които могат да дойдат от България и да помагат. Ако нямате такава възможност, опитайте се да намерите някой познат, на който може да вярвате и евентуално даже може да плащате по-малко, отколкото ако наемете някой професионалист. Особено ако сте в областта на Чикаго или някой друг голям град, където има доста българи, евентуално може да помолите някой по-възрастна жена българка. Но ако всички тези варианти не са възможни, следващото нещо, което може да направите е да потърсите в агенция, по социалните мрежи, по Фейсбук или други места, където има групи създадени с тази цел да се търсят хора за гледане. Може да се намерите някой по този начин да дойде вкъщи, но имайте предвид, че това ще бъде супер много скъпо. Просто ще трябва буквално да плащате една заплата на някой да дойде да гледа детето ви, за да ходите вие да работите. Трябва да правите страшно много пари, за да може да си позволите това нещо. Не, че няма българи, които могат да го направят, но предполагам, че това изобщо не е вариант за новодошли. Други вариант е, както повечето, буквално почти всички американци правят, е да си дадат детето на Daycare. Това е център за отглеждане на деца от 6 седмици до 12 години. Сега като казвам отглеждане, децата, които са на 12 години, естествено не ги гледат постоянно, просто се предлага до тази възраст. Ще обясня защо по-нататък.
Сега, много проблеми може да има в това отношение, но това е нещо типично в щатите. Прието е за нормално, защото просто хората не могат, като цяло, не могат да се позволят да останат без доход за повече време. Прието, съвсем нормално, прието е бебета да се вземат в тези центрове от 6 седмици. Те са, естествено, ще ви излязат доста по-евтино, отколкото да дойде някой вкъщи да го гледа. Но въпреки това пак е доста голямо перо в бюджета на семейството и би трябвало наистина и двамата родители да работят, за да могат да си позволят това нещо и то да правят доста добри пари. В някакъв случай, вместо да плащате тези пари, може би ще е по-изгодно майката да остане в къщи. Но отново зависи каква работа имате. Значи на седмица за такова бебе, пеленаче, може да е, в зависимост от къде живеете, може да е около 270, 80, 300 долара. Аз живея в ефтин щат, Мизури, в средата на САЩ. По западния и източния бряг, съответно, цените на абсолютно всичко са по-високи. Не съм проверяла, но със сигурност ще струва повече. И това е цената на седмица. Плаща се седмично. За Чикаго знам, че има и български такива центрове. Няма представа там какви са цените. Предполагам, че са съобразени с цените като цяло тук в нашия район, където сме ние, в Мидуеста или Средния Запад. Когато децата са по-големи, цената намалява, но не с много. Когато вече са когато вече са научени да ходят до тоалетна и не са, нямат нужда от памперси, тук се казва това, което научават ги на тоалетна, това се казва potty train. Когато детето е potty trained, тогава вече цената значително намалява и те са горе-долу според възраст, но може едно 3-годишно дете, ако не се е научило да ходи до тоалетна, да продължава да бъде с по-малките деца, докато не се научи. И в един момент вече не е толкова по възрастта, но се определя от това дали те могат да се самички да ходят до тоалетна. След като детето се запише в такъв център, се оговаряте се дали трябва да се носят памперси, храна и така нататък. Те са доста гъвкави. На всяко дете си ползват каквото донесе родителя. И въпреки че са в група, пак си има някаква индивидуално за детето, но също така се зависи от какъв е център. Обикновено се очаква вие да донесете храна, ако е на кърма, бебето да занесете кърма, ако не е на хумана. Каквото искате да го храня, трябва да се занесе. Когато са вече по-големи деца и могат да ядат храната обикновено се предлага, те я приготвят там. Като цяло храната е доста гадна, тип фастфуд. Обикновено имат кухня, но кухнята какво прави? Значи храната се претопля, не толкова да се готви, като примерно Макдоналдс, Chicken Nuggets, грил чиз, сандвич, това е филия с разтопен кашкавал, тост, всякакви такива, пица, доста покочава храна им дават. Много вероятно е да ви кажа, че не може да носите храна от къщи за тези големите деца. Някои деца имат тук масово имат алергии и съответно те не искат храна от къщи, която евентуално да застраши някое дете. На всички се готви едно и също. Ако някой има някакви здравословни проблеми, трябва да се даде бележка от лекар, примерно, че е лактонетолерантно или има алергия към фастъци или нещо такова, да се знае такава храна да не се дава на съответното дете. Вариант е домашни детски центрове или in-home daycare. Обикновено това са жени, които имат деца и не искат да ги пращат на daycare. Те се лицензират и стават гледачи на деца, като могат да приемат 2, 3, 5, зависимост от възрастта деца и какви са им възможностите.
и ги гледат заедно с тяхното дете. Има учителки, които правят това, така че не, нали, може да се намерите и някой, който буквално и до 5 години, нали, да гледа детето ви, да го научи неща, които са необходими за училище и така нататък. Не е просто сам да седят и да сменят памперси. Обикновено такъв вариант на дейкер се плаща дневно. Тук, където сме ние, беше около 30 на 35 долара, сега е около 50, някои взимат и повече на ден. Така че може да излезе малко по-скъпо или почти също като нормален дейкер център. Разликата е, че в такива домашни условия, естествено ако условията са добри, детето ви ще има повече внимание, нали, само едно към едно, всяко дете, защото просто ще бъдат по-малко деца, а не някаква голяма група с деца в този център. Също така много зависи, нали, къде живеете, дали ще ви е близко, каква оговорка имате с тези хора. Нещо, което трябва да се вземе под внимание е, че когато е в такива домашни условия, съответно, ако тази жена се разболее, детето ви няма да може да ходи там или нещо друго с някой член от семейството, нещо стане, тя няма да има друг човек, който да помага. Докато в дейкер център, дори някой се разболее, винаги има други учители, които могат да поемат тяхната работа. Моят съвет е да обиколите няколко такива центрове, да задавате въпроси, да имате право да влезете, да огледате дори в децата, когато са вътре. Аз съм влизала, когато спят, влизала съм, когато децата играят, просто да видя как стои, нали, как се държат учителите, просто деня как изглежда на децата, дали е чисто. Всичко може да попитате и да погледнете преди да решите кой център да изберете. Така, в тези центрове децата също се обучават. Значи, те имат класове още от много малки. Четат им се книги, дават им се различни неща, обучават се, учат ги думи още от малки, като преди даже да знаят да четат. Учат ги думи, учат ги да пишат, учат ги цветове и форми, всякакви неща, все едно като в детска градина в България. Дейкер е за деца до 5 години. Също предлагат грижа за деца от 6 до 12 години обикновено. Защото обикновено 12-13 години е възрастта по закон, при която децата вече от тази възраст нагоре, нали, могат да останат сами в къщи. В нашия щат няма такава определена възраст. В Илиной, нали, Чикаго, доколкото знаме, 12 или 13 години. Т.е. нямате право под 12-13 години да оставяте детето в къщи само. Тук училищата имат доста дни през годината, в които просто няма класове. Предварително това се знае, като започне годината, в кои дни ще бъде половин ден или ранно разпускане, кои дни ще бъдат празници и кои дни ще бъдат ваканции или просто такива дни, в които затварят, за да може учителите да имат там някакво обучение или каквито и други, нали, причини да си има училище. Това е вградено в календара на училище. Тези дни трябва да намерите кой да се грижи за детето ви, защото не може да стои в къщи. Дори да е на вече 10, 11, 12 години, знаете, в България ние като сме били малки са ме оставили на тая възраст сами, но тук по закон няма право. Има хора, които го правят. Казвам ви как е по закон. Всеки щат е различно. Не съм проверяла, не ме интересува как е в други щати. Аз лично на 9 години сина ми не го оставям сам. В такива дни тези Daycare Centers предлагат гледане на тези деца. Като казвам гледане, осигуряват им храна и буквално ги оставят цял ден да си гледат, могат да си донесат таблети, видеоигри, Nintendo-та и всякакви други неща, могат да се занимават, стига да не дига шум, когато малките деца спят.
През останалото време буквално ги оставят да си правят каквото искат, просто ги надзирават. Ако има двор, остават ги да играят навън, а ако не, цял ден седат вътре до бебетата и малките деца. Нашия син сме го пращали, може би един или два пъти, не помня, но като цяло имахме късмет, че ние работихме от къщи при ковидно време и оттам нататък вече продължихме да си работим от къщи и нямахме нужда от такъв център, но иначе се плаща на ден и трябва да се заяви кой ден, да им се даде предварително датата, за да се запази ден в такъв дейкер, да има място за вашето дете. Друга услуга, която тези дейкер центрове предлагат, ако са близо до училище, те организират преди училището децата да могат да отидат там, да ядат закуска, да изчакат да дойде време за училище и автобус от дейкер центъра превозва децата до училището. Сега, ако училището, където е детето ви наблизо, няма дейкер център, трябва да се намерите някакъв друг вариант. Но просто ви казвам, че това е услуга, която тези дейкерс предлагат, съответно се заплаща. Също и на връщане, когато училището свърши и вие не може да го приберете на време, дейкера организира транспорта на тези деца, ги прибира обратно в дейкер центъра и оттам вече ги прибират родителите. Дейкер центровете тук работят от 6 до 6, с малки изменения, може от 6:30 до 7, може от 6:30 до 6:30, горе-долу такъв 12-часов период, защото има родители, които работят такива смени. Има хора, които започват много рано работа, сутрин, например, могат да ги приберат в 2. Има такива, които работят смяна, която почва, примерно, по-късно вечерта. Чула съм, че има тук при нас в района един дейкер, който работи 24/7, защото има медицински сестри, лекари, може да имат 12-часови смени и децата им трябва да са съответно в този период трябва да са на дейкер. Но това е много рядко срещано. Повечето работят си от 6 до 6. Някакъв такъв горе-долу период. Училищата тук започват колкото са по-малки учениците по-късно. Нашето училище започва в 9 без 10 и е до 4 без 10. Съответно, училището отваря малко по-рано и може да се заведе детето около 20 на минути по-рано, но не може много по-рано. И съответно трябва да се прибере веднага като разпуснат училище. Няма работа, която човек да работи от 9 до 4. Съответно трябва да си намерите начин детето да бъде гледано преди и след училище. Тези дейкер центрове, както казах, предлагат услугата, но ако около училището ви няма такъв дейкер център, друг вариант е училището предлага така наречения Y-Care, White Club, по различен начин се казва във всяко училище, но това е преди и след училище услуга, която се предлага за хора, които не могат да заведат децата си по времето, когато отваря училището и да ги приберат, когато отваря. Това са услуги, които се предлагат в сградата на училището, но не е организирано от училището. Това обикновено са такива клубове, YMCA, примерно тук. Това е място, където хората има басейн, има различни видове спортове, обикновено възрастни хора, ходят да спортуват там, като клубове си, заплаща се месечно. Тази услуга, която се предлага, трябва да се оговори чрез този спортен център или клуб и на тях се заплаща. Примерно ние като започнахме беше $85 на седмица. Това е за преди и след гледане. Също има след училище. Има варианти само преди училище, само след училище. Благодарение на COVID така се получи, че ние работихме от къщи и само първата година използвахме това нещо и е много изморително, защото ние трябваше да го оставим малко преди 7 и го прибирахме малко преди 6. Така че детето започва и свърша доста по-късно.
отколкото фактически му е учебния ден. За съжаление, имаше деца, които по време на COVID трябваше да са там и по цял ден с маски. Беше доста гадно и наистина съжалявам за такива дечица, но нямат друг избор родителите. Когато децата когато се грижат за децата преди и след училище, им дават възможност да играят навън, ако времето е хубаво, но като цяло гледат да ги държат вътре, защото им е по-лесно, пускат им филми, имат възможност да отидат в гимнастическия салон, нали, играят баскетбол, движат се или правят нещо, каквото те решат. Малко по-свободно е, нали, не ги карат да учат, на който иска може да се пише домашни, нали, каквото искат да правят, дават им така наречения снак или следобедна закуска, обикновено са някакви сладки работи или чипсове, такива неща, не е нещо полезно. Натиснете палеца нагоре за лайк, коментирайте, за да повлияе това на алгоритъма и да показва видеото на повече хора. Споделете го с приятели, ако искате нещо да питате, задайте в коментари. И това е от мен. До скоро!